Бившият външен министър Николай Младенов е в досиетата Пандора с офшорна фирма, твърди българският партньор в разследването Bird.bg. Вестник Труд пък намери офшорни фирми на името на бившия служебен финансов министър Асен Василев. Какво отговориха политиците? Горивата също поскъпват до края на годината. От бранша обясняват новите цени с нови екоизисквания на Европа. Колко ще струва литър бензин около нова година и колко ще струва след две години? Трима чужденци от ръководството на оръжейните заводи Арсенал са задържани на границата в опит да изнесат тайно продукция от завода и важна вътрешно-фирмена информация. Това е късната емисия по света и у нас. Добър вечер! Бившият военен и външен министър Николай Младенов е имал офшорна фирма на Сейшелите. Неговото име излезе от досиетата Пандора. Извън разследването, вестник Труд пък замеси в притежание на офшорни компании и името на бившия служебен финансов министър и настоящ съпредседател на Продължаваме промяната Асен Василев. Вижте още. Разследването на Bird.bg сочи, че Николай Младенов е регистрирал офшорната си фирма на Сейшелите през август 2013, няколко месеца след като напуска българската политика и седмица след като става специален пратеник на ООН за Ирак. Дипломатът поема този пост на 2 август 2013, а фирмата Afron Enterprises е учредена на 9 август. От Bird.bg публикуваха и официалния отговор на Младенов пред техния сайт. Винаги съм уважавал журналистите и техния стремеж да стигна до истината и съм работил с тях в интерес на прозрачността. Затова и вчера разговарях с господин Чубанов от Bird.bg и му благодаря за отзивчивостта и желанието да изясни нещата. Регистрацията на фирма, която се появява на мое име, никога не е работила и никога не е имала финансови потоци. През 2013, след края на мандата, реших да започна свободна практика, ново начало. За целта регистрирах фирма, чрез която да работя. Свързах се с швейцарски финансови консултанти и започнах кореспонденция с тях. После получих оферта от ООН и плановете ми се промениха. На въпрос за несъответствието в датите на назначаването му в ООН и регистрацията на фирмата, Младенов заявява, че не може да си спомни как точно е протекал процесът, но казва, че той е започнал преди началото на мандата му в ООН. От информацията в досиетата Пандора се вижда, че SFM е фактурирала по 600 евро на година за поддържане на регистрацията, която е била активна до 2018 година. Младенов уверява, че се е свързал с фирмата и е получил документ, че тя не е активна от тогава. Вестник Труд пък публикува днес информация за офшорна фирма на британските Вирджински острови, която била 100% собственост на бившия служебен финансов министър и настоящ съпредседател на Продължаваме промяната Асен Василев. Според изданието, той участвал и в други фирми зад граница и в България. Вестник Труд твърди, че разполага с документи, според които офшорката се казва Axelbert Limited. Дружеството към момента било в добро състояние и действащо. Учредено е на 12 май 2015 година. Асен Василев притежавал целия капитал от 50 000 акции, твърдят от Труд. От пресслужбата на Продължаваме промяната казаха за посвета и у нас, че Асен Василев е декларирал всичко, което притежава в подадените от него декларации. Данъчната му декларация от тази година, фигурираща в сайта на КПКОНПИ, е вписано, че 12 месеца преди встъпването си в длъжност като служебен министър на финансите, Василев е излязъл от собствеността и управлението на цитираната от вестник Труд фирма Axelbert Limited, както и от всички останали дружества, в които е имал участие. Благоевград президентът Румен Радев коментира темата преди да стане ясно кой е вторият български политик, за когото дни се говори, че фигурира в досиетата Пандора. Моите очаквания са българските служби, правоохранителни органи да работят така, че възстановяването на справедливостта в България да минава през това българските граждани да научават от тях, а не от чужбина за нарушаването на закона. И очаквам така да работят, че в България да не остават неразкрити кутии на Пандора. Служебният министър на правосъдието Янаки Стоилов също коментира информацията в Pandora Papers. За мен е недопустимо хора, които се занимават с управление, с политическа дейност, да
използват подобни техники за укриване на доходи или пък за укриване на капитала, който притежават. Защо трябва да се очакват едни или други журналистически разследвания, а не тези държавни органи, които трябва първи да установяват подобни факти, всъщност трябва да ги получават от журналистите. Корабът Вера Су, чийто екипаж беше евакуиран вчера, трудно ще бъде разтоварен скоро заради лошото време и високите вълни. Прокуратурата допуска, че причината за засядането е човешка грешка. Капитанът и вторият помощник капитан ще бъдат привлечени като обвиняеми. Вижте. Около 6 часа моряците от кораба Вера Су бяха разпитвани в присъствието на съдия. Около 16 часа те бяха изведени от съдебната палата в Добрич. Делото за злополуката с кораба вече е дадено за наблюдение на Националната следствена служба. Още след като екипажът напуснал кораба вчера, на прокуратурата са били предадени всички корабни документи. Ще бъдат задържани за срок до 72 часа с предаване за постоянна мярка задържане от съда. Останалите моряци са разпитани и няма да имаме отношение към тях. Утре ще им бъде извършена митническа проверка. Имаме насока за това каква е причината за произшествието, но все още е рано да бъде обявявана. По-скоро човешка грешка. Прокуратурата продължава да работи по ключови въпроси, които все още не са напълно изяснени. Продължаваме да работим и по трите направления, както и по-рано заявих, по отношение на произшествието със самия кораб, по отношение на замърсяването на околната среда и за действията и бездействията на съответната администрация. Моряците все още не дават изявления пред медиите. Един от тях обаче в чат през мобилно приложение ни информира какво се случва с тях. Нашата компания прави всичко необходимо в момента. Хотела беше малко студен. За сега всичко е наред. Екипът ни и днес се свърза с менеджера на компанията оператор. Знаете, че екипажът и капитанът на кораба вчера напуснаха борда. В момента са на разпит в прокуратурата. Има разследване, което ние не можем да коментираме. Всичко ще се изясни, правим необходимото и съдействаме с каквото можем. Нищо повече не мога да ви кажа за момента. Според наши източници, представител на компанията, както и застраховател, са били днес в съда заедно с моряците. Възможно е те да поискат консулска защита. И сега към съдбата на плавателния съд и товара, който носи. Какви са следващите стъпки? Да видим. Екипажът на Вера Су, който беше евакуиран по желание на капитана, се чувства добре и е настанен в общински хотел в Каварна. Няма човек, който да има дори дръскотина при евакуацията. Следващия етап, който предстои, е вече претоварването, разтоварването на кораба и предприемане мерки за неговото извеждане. Заради лошото време, разтоварването на кораба от азотния тор ще започне най-рано в понеделник. Условията са неблагоприятни, а се очаква в следващите часове да станат още по-неблагоприятни. Надуваемите баржи, на които ще бъде прехвърлен товарът, вече са във Варна. Всяка една баржа си има компресор и оборудване, което ще допринесе за привеждането им в работно състояние. След което се вдигат, спускат се във вода и с помощта на буксири ще се отбуксират до района, в който се намира кораба. В зависимост от скоростта на буксира, ориентировачно някъде около 5-6 часа е прехода. Платформите са с вместимост от 100 тона и разполагат със собствени помпи за разтоварване на увлажнения азотен тор. Товарът ще бъде складиран в Балчик. Трябва да предприемем мерки, ако това ще се извършва от наша страна, да бъдат осигурени както транспортни средства, за да не се разлее и изнесе товара, така и да няма някакви злоупотреби с товара. При напускането на кораба моряците са изключили всички системи, включително и агрегата за ток. За да започне разтоварването, на борда трябва да има екипаж. Български или турски ще бъдат моряците, все още не е ясно. Не сме получили окончателния отговор от корабособственика, дали ще изпрати нов екипаж или ще бъде дадена възможност на наш екипаж да се заеме с оживяването на кораба за действие на механизмите му. Самата евакуация на моряците продължи час и половина. Един по един те се изкачиха до платото по въжената стълба, спусната от близките скали. Рискованата евакуация се осложняваше от силния вятър и високите вълни, които заливаха палубата на Вера Су.
Драматичен момент беше заплитането на един от моряците във въжетата на стълбата. Това наложи един от спасителите да слезе на палубата и да остане там до края на акцията, за да помага. А най-емоционалният момент беше напускането на кораба от капитана. Тогава той остана за няколко минути на палубата, цело на мачтата и се изкачи по въжената стълба. Евакуацията е много рискована, защото екипажът е подготвен само за морски аварии. Категоричен е Добри Добрев, който от години подготвя планински спасители. В условията, които са създадени за евакуация на персонала, е доста стресиращо и трудно, защото трябва да се изкачи около 20 метра по една мрежа, се изкачи на върха на скала, която отново е във водата, и от скалата до брега да се прехвърля с хоризонтална алпийска въжена линия. След евакуацията на екипажа, Верасул остава собственост на турската компания. Ако се предяви съответно иск и корабособственика бъде осъден, корабът може да му бъде продаден, за да обезпечи направените разходи по операциите. Според международното морско право, ако корабособственикът реши да върне екипажа на борда, той трябва да отправи официално искане до Министерството на транспорта. Трима чужденци от ръководството на оръжейните заводи Арсенал са задържани на границата в опит да изнесат тайно продукция от завода и важна вътрешнофирмена информация. Става дума за двама литовци и един руснак, които са заемали отговорни позиции в Казанлъжкия военен завод. Арестувани са на граничен пункт Кулата. Дейността на 24-годишния литовски гражданин, негова съгражданка на 59 години и 60-годишен гражданин на Русия е била свързана с иновативните технологии на завода. Тримата са били в неплатен отпуск до средата на септември, но после не се появили на работа. Засечени са на граничния пункт преди 3 дни. В автомобилите им са открити книжа и вещи, за които се предполага, че са изнесени от Арсенал. Преди това във военното предприятие е установена липса на конкретни изделия и документи. Разследващите отбелязват, че намерената информация е изключително важна за фирмата и би представлявала интерес за нейните конкуренти, както у нас, така и в чужбина. Конституционният съд на Полша обяви за несъвместими с конституцията на страната някои членове от договорите на Европейския съюз. Това на практика означава, че Полша вече няма да се съобразява с тях, въпреки членството си в Евросъюза. Освен в правосъдието, двете страни се разминават и по въпроси като свободата на медиите, знаете, правата на хората с нетрадиционна сексуална ориентация също. Конституционният съд на Полша се произнесе по въпрос на премиера Мазовецки дали европейските институции могат да спрат страната да реорганизира съдебната си система. Брюксел обвинява правителството на партия Право и справедливост, че подкопава независимостта на съдебната система чрез серия реформи, които според управляващите ще подобрят ефективността и ще премахнат последните останки от комунистическия период. Институциите на Европейския съюз действат извън обхвата на компетенции, предоставен в договорите от Република Полша. Критици твърдят, че като оспорва върховенството на европейското законодателство над националното, Полша не само поставя под въпрос собственото си дългосрочно бъдеще в Евросъюза, но и стабилността на целия блок. Право и справедливост заявява, че няма планове за напускане на общността по екзит и не оказва влияние върху съдебните решения. Брюксел изрази тревога от сегашното решение на полския конституционен съд и заяви, че ще използва всички налични средства, за да осигури върховенството на европейското право. Съдебните реформи на Полша вече и костваха редица осъдителни решения в съда на Европейския съюз в Люксембург. Сега полските конституционни съдии обявиха, че могат да се произнесат и по законосъобразността на неговите решения. Европейската комисия още не е одобрила плана за възстановяване на Варшава заради спора по върховенството на закона. Сега към Съединените щати, където сенаторите успяха да избегнат ликвидната криза в страната, която щеше да настъпи на 18 октомври, а държавата можеше да спре плащанията си. Безпрецедентната криза избегната в последния момент, след като гласуваха вдигане на тавана на плащанията до началото на декември. Така компромисът между демократи и републиканци позволява за сега да се избегне първи американски дефолт с потенциално катастрофални последици. Договореното увеличение на тавана по дълга е с 480
50 милиарда до близо 29 трилиона долара. Американското правителство покрива с заеми разликата между своите разходи и постъпленията от данъци. До сега лимитът е вдиган 100 пъти. Невъзможността на Съединените щати да плащат сметките си би довела до срив на кредитния рейтинг, възможна самопредизвикана рецесия и трусове в световната финансова система. Бордът на Международния валутен фонд се събра отново в петък по казуса с управляващия директор Кристалина Георгиева. Това съобщава източник на Reuters. По-рано тя беше изслушана по външен доклад, който твърди, че е оказвала натиск на служители на Световната банка за промяна на данни в полза на Китай. Георгиева категорично отреква обвиненията. Тя е заявила, че адвокатската фирма е окачествила погрешно нейните действия като ръководител на Световната банка, получила и уверение, че не е обект на разследване. Е посочила, че нейни изказвания са извадени от контекста, била е подведена, че показанията имат конфиденциален характер и не е получила възможност да се увери в точното им предаване. Отново у нас вече всеки може да провери дали името му фигурира в подписката на някоя партия, коалиция или пък инициативен комитет. Проверката може да се направи на страницата на Централната избирателна комисия. Оттам съветват при установяване на такава нередност да се подава сигнал до Комисията за защита на личните данни. След активирането на възможността за подаване на онлайн заявление за гласуване по настоящ адрес, до сега най-много заявления са подадени от Турция – над 4000, по над 1000 души са подали заявления в Германия, Великобритания и Испания. Срокът е до 30 октомври. На някои места обаче ще се наложи излишно да има секции заради задължението в закона да се отвори секция там, където на предишните избори са гласували повече от 100 души. И, например, в Никити, което е курортно селище, ако не се лъжа в района Халкидики, имаше близо 1400 избиратели на последните избори. Сега е съмнително дали ще има много хора, но все пак секция ще има, защото сме длъжни да я разкрием. От ЦИК увериха, че по отношение на проверката за това дали единият от лидерите на Продължаваме промяната Кирил Петков е с двойно гражданство, ще бъде установено както при всички други, които се заявят като водачи на листи. И ако не отговарят на изискванията, вследствие като резултат от проверката се установи, че има и друго, освен българско гражданство, биват заличени такива кандидати от листите. Но дали Кирил Петков има и друго гражданство, освен българско, ще установим тогава, когато бъде регистриран на листата и той бъде кандидат в тази листа и извършим проверка. От ЦИК отрекоха появили се твърдения, че са наели 12 IT специалисти, които да работят с софтуера за изборите. Казаха, че имат договор с 4, които да обучат членовете на комисията как се работи с софтуера. Словесна престрелка между президента Румен Радев и кандидата за президент Лозан Панов. Заради репликата на Панов още от деня по БНТ по адрес на Радев, че е фалшив герой. Как Панов обясни направеното определение и какво му отговори Румен Радев? Вижте. Кандидатът за президент, издигнат от инициативен комитет и председател на Върховния касационен съд Лозан Панов, обвини президента Румен Радев, че е яхнал вълната на народното недоволство едва когато прокуратурата е влязла в неговата институция. Но е стоял безучастен, когато са овладявани други структури в държавата и даде пример с назначаването на главния прокурор. След това този нормален гняв на хората беше оглавен от президента. Да, видяхме, помним неговото излизане, вдигнатия му юмрук. Това беше човекът, опонента, главният опонент на Лозан Панов. Който пое този гняв и то без, според мен, основание. И ето тогава аз замълчах, защото не исках да му участвам в създаването на един фалшив герой. Държавният глава коментира лаконично репликата на председателя на Върховния касационен съд и каза, че очаква толерантен дебат без компромати. Аз съм човек на дълга. Претенцията, че са герои, оставям на други. Нещо, аз очаквам наистина в тази напрегната обстановка да има една толерантна кампания. Да бъдат водещи идеите, а не компроматите. И най-вече всеки да има възможност да изяви себе си, да се представи кой, за какво се бори и как ще се бори. Да се изяви на сцената, ако е от артистичната среда. Моят дебат е с българските граждани. Не забравяйте, води го през целият този мандат. На въпрос кого от другите кандидат-президенти би му бил интересен дебатът, той посочи, че ще му бъде интересен дебатът с всички кандидат-президенти.
И бензинът ще поскъпне. Според експерти до края на годината с още между 5 и 7 стотинки. Сериозен скок на цените на пропан, бутана, бензина и дизела се очаква и през следващите 2 години, прогнозират от Българската петролна и газова асоциация. Обяснението за това поскъпване са нови данъци и повишен акциз от страна на Европейския съюз. Според изчисленията на бранша, най-масовият тип бензин ще надвиши 3 лева и 60 стотинки за литър, като не се отчитат пазарните промени. Наградите Жена на годината бяха раздадени тази вечер на церемония в столицата. Списание Грация раздаде награди в 9 различни категории, а победителите станаха ясни след онлайн гласуване. В категория Общество номинирани бяха жени, които вдъхновяват със своите каузи и правят света по-добро място. Призът отиде при Ивелина Чоева. Наградата за музика получи Соня Йончева. В категорията медии сили премериха дами от радио и телевизионния ефир, които винаги са в търсене на истината. Номинирани бяха Аделина Радева, Мария Цънцарова, Мирослава Иванова и Полина Паунова. Наградата отиде при Мария Цънцарова от BTV. В категорията «Бизнес по време на пандемия» бяха отличени дами, чието бизнес се развива на пук на трудните условия. Победител е Виолета Борисова. В тази годишното издание на Жена на годината имаше и нова категория «Изкуство». Наградата за най-добра актриса отиде при Алекс Сърчаджиева. Така се разделяме. Желаем ви спокойна вечер.